така, едно дърво. Горе на билото на Белочерковския рид явно е решил, че е съвсем нормално да цъфне в средата на февруари. На около 1350-1400 метра над морска височина. Не го знам какво е. Иначе тук в тази част гората е основно от бор. Естествените букови гори явно отдавна ги няма. Ето тук още едно, което обаче не е разцъфтяло напълно, но е напопило и вече има първите цветчета. Пак от същия модел дърва. Па и още едно цъфнало.